заради това само. О, да, утре има парти. Пусна ли го? Да, пусна го. Утре има парти в нас. Не кажи какво ще е партито, че хората сигурно не знаят. Тя иска да покаже това. Това искаш да покаже. Да. Сега си стават, защото днеска моята Сренка направихме плана, майките ми да говорят и те говориха и мама беше доста изненадана от чутото. Защото аз не бях споменавала за никакво парти, а пък Ирина каза, че ще има парти, купон. Да. Не, просто или не умната, а Сивена е тъпата. Това е. Или пък, аз измислих този план, ако не знаеш. За това да провали. Сивена, кога ли стана не викат? Виж ги, това това смени! Там се вижда по-хубаво. Не е честно. Не е честно. Искам нов лаптоп. Apple, ако може. И аз искам лаптоп, но нямам. Защото мама ми го взе, защото съм наказана. Знаеш ли къде е лаптопа? В Леля Танчи. Кака Танчи? Да, кака Танчи. Аз поне не съм наказана без лаптоп. Бях само един ден без лаптоп. Всъщност 24 часа. Да, то пак. Я кажи, че ходят ли ми очила? Ходят ми. Значи ми ходят. Всъщност ще да отговарям на въпроса. Утре ще има парти. Ще има парти в нас с кокошката, хамстера, зайка, аз, Ренка, брат ми, комшийката, дете на 10 години. Моля ви, спасете ме. По-добре да умрем. Рен. Дай да се предоключи. Да се гледа това. Дай. Нещо пък да го гледат. Апокалипсиса идва! С Богом! Чакай се види дръжката. Плиз, кое да се види? Не знам. Чакай се седам. Спри го това. Спри го.